Приятели, днес в Мегамол, много як много приятели, толкова як, че и гейминга наистина става готин, като си в Мегамол. Здравейте, приятели, и гледайте в момента ще ви покажа и страхотен фен на гейминга. Така, той е и ютубър. Здравей, приятелю. Здравейте, казвам се Здравов БГ, канала ми е 70. Супер. Снимам PlayStation 4, мобилни игри. Така да минем, да кажем какво се случва. От колко време играеш това, което случва? От една година играя в Clash Royale. Доста година играя. Кой си тук? С Ник. С едни приятели, ама те отпадат от началото и си тръгват. Какво ще кажеш за самия евент? Харесва ли ти? Харесвам евента. Топката е доста добра, наистина. Топката е Ти би ли им писал да продължат да правят такъв евент? Да. Ти колко пъти ходиш в Мегамол? Не знам много. Аз ще гледам. Нещо да им кажеш? Тому? Еми, не е също според мен по-голям, как готин евент. Иначе, Все пак този мост скоро... Да, скоро стана вече на 3 годинки. Очаквам се търпение, какво ще направя за 3 години в Мегамол. 3 години? Да, 3 години, ти да ви? Дали, голямо настроение. Тук се намираме в Мегамол, голямо настроение. И аз обичам събитията, не случайно да са от другите, да ви покажа какво случва. Малко, все пак е готино. Обичам събитията, няма обичам такава фена, те прави интервю с фенове. Това ми е хобби, което го развивам вече 2 години. И това се кефа супер готино. И пожелавам ти успехи, приятелю, и продължавай да снимаш. Успехи! Айде, това е положението.